במושב הבוקר אנחנו נשמע על יהדות בולגריה מפרספקטיבות שונות. נשמע הרצאות מטעם חוקרים וגם ממרצים שחטבו את התקופה שעיקרה נסב סביב מלחמת העולם השנייה והגירוש של יהודי בולגריה. נשמע על תמיכת היהודים במולדת הבולגרית ועל התקופה הקשה שעברה עליהם בעקבות ניסיון הנאצים לגרש את היהודים מבולגריה ולהוסיף אותם לרשימת האגרג המטורפת שלהם. נשמע גם זווית מעניינת על הצלת יהודי בולגריה מהשלטון הנאצי. אני יודע שיש מחלוקת גדולה אם זו נקודת המבט הנכונה, ועל כך בוודאי ירחיבו במושב השני חברינו משה מושג ושלמה שאלתיאל. אני מאחל לכולנו שיהיה לנו יום מעניין. אנחנו נעשה איזשהו שינוי קטן בסדר היום. אנחנו נתחיל עם בשיחה באמצעות הזום עם פרופסור קולונל דימיטר נדיילקוב מבולגריה. פרופסור קולונל נדיילקוב יצטרף אלינו בשיחת זום וידבר על הצבא הבולגרי והצלת יהודי בולגריה. פרופסור נדיילקוב הוא יליד בלגוברד בבולגריה, קולונל בדימוס, הוא קולונל בדימוס בחיל האוויר הבולגרי והוא גם היסטוריון צבאי. הוא סיים לימודי דוקטורט בשנת 1999 ובשנת 2008 התמנה לסגן דיקן הפקולטה לפיקוד ומטה. לאחרונה פרסם ספר שכותרתו הצבא הבולגרי והצלת יהודי בולגריה במלחמת העולם השנייה. בספרו האחרון, שכתיבתו נסתיימה בשנת 2021, חוקר ומנתח הפרופסור נדיילקוב את האירועים הדרמטיים של מלחמת העולם השנייה בבולגריה, שתוצאתם הסופית היא הצלתם של כ-50 אלף יהודי בולגריה ממחנות ההשמדה. אני בטוח שהוא ייתן כאן ביטוי לתזה שהעלה בספרו. מוליה קולונל פרופסור דימיטר נדיילקוב. זה סג'לניה נביא. Виждам, не знам точно пред кого говоря, но разбрах, че днес трябва да взема участие в тая конференция. Добре ли ме чувате? Посветена на Холокоста и на съдбата на евреите, българският народ е особено чувствителен към тая тема. Сега първо, може би, трябва да кажа няколко думи за себе си. Казвам се Димитър Недялков. Аз съм полковник от резерва, от българската армия съм. Т.е. бях в продължение на 42 години, от които 40 години летателни. Бил съм пилот на МИГове, на СУ, на самолети, които са на въоръжение в израелските военно-въздушни сили, съм летял на F-16, на F-15. От 30 години се занимавам и с научна дейност. Защитил съм 2 доктората, 2 хабилитации имам във военната академия. Общо взето, военните науки са тези, върху които работя. От 3 години съдбата на българските евреи през Втората световна война не ми е чужда. В България започна един проект, който е свързан с изследвания на тая тема. И тъй като никой до сега в България, и мисля и по света, не се е занимавал с ролята на българската войска конкретно в тия трудни години на Втората световна война, а колегите от Българската академия на науките бяха от... Чуваме ли се? Бяха открили документи, чисто военни документи, свързани с съдбата на евреите в българската войска. Ме помолиха да изследвам тия документи, все пак като професионалист, защото четенето и тълкуването на военни документи е предизвикателство явно към хората от Българската академия на науките, по-конкретно български историци от ПАН. Така че и аз се включих чисто добронамерено към това усилие. Първото нещо, което ме очуди, е, че голямата си част
документите, свързани с съдбата на евреите в българската армия, не са изследвани, т.е. имат абсолютно действен характер. Второ важно нещо, което разбрах още с първата среща с тези документи, е, че всъщност българските евреи през целият период на Втората световна война са били неразделна част от българската войска. Те са били в структурите на българската армия и придадени структури към българската армия от едно друго министерство, Министерство на околната среда, но винаги са били под командването на български офицери и са били повиквани в тези структури, в трудовите групи, по линия на Министерство на войната, така че тяхната съдба е била много тясно свързана с българската войска. Интересът ми нарасна и по друга причина, че българското еврейство и преди Втората световна война е много тясно свързано с българската армия, което ми даде повод наистина да започна една пълна изследователска дейност в тая област. Какво имам предвид? И може би, кое отличава българските евреи от останалите евреи по света, тяхната съпричастност към съдбата на българската държава и на българската нация. В най-трудните години за България, това са били войните за национално освобождение и обединение, българското еврейство много активно се е включило в всички бойни действия по фронтовете на двете балкански войни и на Първата световна война. Ще дам един пример от Първата световна война. В нея са участвали 7300 евреи от 40 000 еврейско население на територията на България. Това означава, че всички евреи, мъже, способни да носят оръжие, са се отзовали на повика на българската държава да защитават българските национални интереси. И са се били здраво. И аз така съм започнал тая монография, която съм написал точно с това проявление за героизма на българските евреи по фронтовете на Първата световна война. Знаете сами, може би, защото Израел е воюваща държава, че дружбата, която се ражда между хората в окопите, в най-трудните моменти, е истинската дружба. И може би оттам си обяснявам и ефекта от това, което се е случило през Втората световна война. И ролята на българската армия, т.е. моята теза е тази, че всъщност българската армия е инструмента, с който до голяма степен българските евреи успяват да бъдат спасени от българската нация. Разбира се, това, което казвам, звучи невероятно, но това са фактите и те се доказват от много документи, които пак казвам, за съжаление, досега, което за мен е абсолютно учудващо като човек, който се занимава с наука и е чел все пак някакви материали, свързани с съдбата на българските евреи, никой не е посегнал да изследва нито в България, пък и чуждестранни изследователи, които също се интересуват от Холокоста. Тъй като имам не много време да говоря по тая тема, искам да изясня няколко ключови понятия. В военната наука изключително важно е да работим с еднакъв понятиен апарат. Аз държа на понятието спасени, защото в войската, в най-тежките моменти за едно общество, каквато е войната и ние сме свидетели на това, няма просто оцеляване. Оцеляването е крайно състояние, когато ние военните планираме определени операции, бойни действия, ние говорим за действия с крайно състояние. Да, българските евреи наистина са оцелели, но те са били спасени. И когато се говори за тия неща, винаги се говори за това, че българската интелигенция, църквата, неправителствени организации са изиграли ключова роля. Българският народ е спасил.
Но пак казвам, ролята на българската войска до голяма степен е определяща и тя е послужила за място, където българските евреи в крайна сметка са намерили ония повод да останат на територията на България и поживо поздраво след това да намерят своята съдба, където са били определени. Чисто емоционално, ако трябва да говоря, изключително много ме впечатли едно писмо на български евреи, които са се изселили между световните войни в Палестина. Когато са награждавали ветераните от Първата световна война, те пишат до царя едно писмо да не бъдат забравени и също да бъдат отличени с този паметен знак. И писмото завършва така: ако родината ни позове и негово величество цар Борис III ни позове, ние сме готови отново да направим каквото трябва за отечеството. И това, така започва и моята монография. Това говори, че въпреки, че не живеят на територията на България, българските евреи си остават винаги част от, от българския народ, което е трогателното и което дава повод наистина да се разкриват нови неща и нови герои, които са допринесли за спасяването на толкова много хора. Искам и друго ключово понятие, с което много се спекулира и по света. Това са така наречените принудителни трудови лагери. От това словосъчетание трябва да знаете, че единственото истинско нещо е, и това е на базата на документи, е, че всъщност трудовата повинност в България не е създадена за евреи само. Всъщност трудовата повинност е създадена през 1920 година с закон за трудовата повинност и причината за това създаване е тежкото икономическо положение на страната след три войни, които сме водили. Тя е дефинирана в закона за трудова повинност като задължителен труд в интерес на създалото се в държавата общество. Compulsory labor е коректният превод на това понятие. Compulsory labor duty, а не forced labor duty. Така че във всичките форми, защото през 1938 година е създадена временната трудова повинност като продължение на това усилие, в което всички българи между 17 и 46 годишна възраст са полагали труд в рамките на 6 летни месеца, да кажем топли месеца в годината. След това в създаването на трудови войски през 1940 година говорим за род войска в състава на въоръжените сили на българската армия. През тези структури, всъщност, България са преминали 774 000 български граждани, от които 12 000 са евреи. И това е нещо, което е било съвсем нормално за голяма част от българското население. Голямата си част, трудоваците, както са се наричали, са били българи. Следват турци, цигани и прочие инородци, както са наречени. И пак повтарям числото от тези 774 000 трудоваци, 12 000 са евреите. Това е нещо, което е продължило от 1920 година до 1945 година. Подобна практика не е била само за България. По същия начин, две седмици след като американският президент Рузвелт идва на власт, създава същата структура по същия принцип и със същото значение в Съединените щати. Само че там на година се преминавали понад 300 000 американски граждани в подобни структури. Другото понятие, което много често се употребява, кемпс или лагери, както примерно тук в България някои ги наричат. Всъщност това са били трудови станове. Това е правилното понятие. Защо са създадени тези трудови станове? Когато се създава трудовата повинност в България,
Тя до голяма степен е притеснила нашите съседи, че ние възстановяваме българската армия, за която не сме имали право да възстановим. Идват две проверки от Обществото на народите и те одобряват трудовата повинност. Казват, че това е много добро усилие за възстановяване на българската икономика. Но единствената препоръка, която давате, младежите и хората, безработните, които са отивали в трудовите станове, да не бъдат установявани в казармени райони, а да бъдат установявани в изнесени казармени райони, близо до обектите, където те полагат този задължителен обществен труд. Така се създава труд. Да. А, така. Добре. Между другото, ако ми позволите да шервам информация, тук съм подготвил снимки и документи, които имат значение за това. Така че трудовите станове или изнесените казармени райони, на английски това е Deployed Labor Barracks, се създават през 1921 година и просъществуват до 1945 година. И там именно всички тези стотици хиляди български граждани и народци полагат този задължителен обществен труд. Може би важно и любопитно е да разберете, че евреите 1941 година след дори след присъединяването на България към Тристранния пакт, което за мен е един принудителен акт, ние в много отношения сме нямали изход за това, всъщност евреите на общо основание са служили в българската армия. Когато идват немците на територията на България, намират в българската войска 2000 евреи наборници. Това са били всички евреи, които по силата на закона за набор на военна служба всъщност са пребивавали в българската армия. Това изключително много учудва германските военни, тъй като те отдавна са обявили евреите за враг. И казват на щаба на армията, на Министерство на войната, просто да махне евреите от българската войска, тъй като те наистина, според схващанията на немската армия, са пет... Recording stopped. Са пета колона. Чувате ли ме добре? Не ви чувам аз. Нещо стана при вас. Чувате добре. Така евреите, тъй като трябва да бъдат мобилизирани по общия закон, попадат в трудови войски. Те са отделени в отделни трудови роти и в отделни трудови дружини участват. Но това, което е важното, може би да разберете, аз тук умишлено, има заповед по войските, в която точно за евреите и точно защото са основно градско население, има привилегията да полагат в първите три седмици по-малко, да не изпълняват минималните трудови норми. Тоест, и се дава срок от един месец, защото там има и 10 дни обучение. След повикването в тези казармени, изнесени казармени райони, 10 дни обучение, след което има 3 седмици, в които те трябва да почнат да изпълняват тези трудови норми. Между другото, валидни за всички останали трудоваци, които се намират в войската, валидни и за всички военни, говоря за сухопътни войски, които са свързани с подобни дейности за окупаване на войската. Един важен щрих е, че другаря Тодор Живков, който 30 години управлява армията, също е бил трудовак и е преминал през тези структури. Искам и още нещо важно да кажа. Името на един човек, полковник Цветан Момджиев, който е отговарял за временната трудова повинност и за евреите в трудовите станове в периода 1943-1944 година. Това е едно изключително неизвестно, незаслужено неизвестно име. Единственият човек, който по време на Народния съд
евреите като един застават и го защитават, т.е. той е оправдан от обвинителя Барух в седми състав на Народния съд. Това е полковник Цветан Момджиев. Между другото, това е човека, който спасява изключително много евреи от Беломорието. За сега сме стигнали до 115 на брой, но числото на спасените от него и начина по който е спасен, аз съм запазил тук едно писмо, където е описано това нещо, точно от спасени от него евреи. Ще ви го изпратя, тъй като му остана време. Така че завършвам с следните думи. Има много неща, които остават неизследвани по отношение на съдбата на българските евреи. Включително и числото на спасените, което е може би над 60 000 заедно с транзитно преминалите през територията на България, спасени от Министерството на външните работи. Така че, моето пожелание е да оставите съзнанието си отворено към новите работи, които ще бъдат открити в България, защото има много документи, които са останали неизследвани, а има и документи, които са фалшифицирани и предстои тяхната експертиза. Благодаря ви за вниманието. Ако има още време и ми позволите да шервам едни снимки тук да ви покажа, също мога да го направя. Ела да ми помогнеш, то. כן, אבל אני מציע שאולי מישהו בבולגרית יענה לו את זה, כי אני לא... Няма разрешение от вас да ги... Не сте ми дали разрешение от вас. Нямам разрешение. Аз ви чувам, но нямам разрешение от вас да хоствам снимките. Имате разрешение за няколко снимки. Заповядайте. Написано ми е host disabled participation screen sharing. Така че не мога да го направя. Албум, който е подарен от българските евреи от трудовата дружина през 1943 година. Това е документ, това е наредбата от 1942 година, която показва това, което ви говорих за облекченията на труда точно в трудовите еврейски групи. Това е един типичен район. Пак казвам, това е снимано от евреи и е подарено на Цветан Момджиев, на полковник Момджиев, в знак на благодарност за отношението му към българското еврейство. Това са снимки от трудовите станове. Това е въпросният полковник Цветан Момджиев. Между другото, той е бил настанен в София, в жилище на евреи и редовно е плащал на евреите, можел е да не плаща, но си е плащал своя найем за жилището. Ето пак на трудов стан на еврейска трудова група, така се изглеждали трудовите станове. Това не е пропаганда. Пак казвам, това е снимано, има го в албум в Пловдив и е подарък на Цветан Момджиев за отношението, което е имал към българското еврейство. Това е медицински пункт и този, който е на стола, и този, който е за болекара. Това е удостоверение за ползване на медицински услуги на разболели се в трудовите станове, в 12-та трудова група. Само ето това е писмото, което ви показвам. Това е
от евреи от Беломорията, които вече са се изселили в Израел в защита на Цветан Момджиев по време на Народния съд, следствие на което той е освободен. אני מניח שאנחנו סיימנו. בלגודריה נא פרופסור, פרופסור נא ווז'דנטו נא תמטה. תנקיו. אנחנו נמשיך.